Здравейте! Аз съм Десислава Пеева и съм сертифициран Health Coach вече 11-та година и автор на книги на здравословна тематика. Скоро бях направила видео за пептидите, за вредата от пептидите, какво да имате на предвид, но мисля, че това видео е крайно недостатъчно с това, което искам да кажа. С това реших да направя цяла поредица видеа, деинфлуенсване от пептиди. Така, в тях ще ви запозная с плюсовите, минусите и какво да правите, за да не се инжектирате с скъпи пептиди, с неясен произход от нерегламентирани сайтове. Така. Първо да ви запозная какво са все пак пептидите. Така, пептидите са къси вериги на аминокиселини, които служат като градивни елементи на протеините. Така. Те регенерират клетките, подобряват еластичността на кожата и участват в ключови биологични процеси. Така. Когато се храните правилно, здравословно, спортувате, силови тренировка включително, тогава тялото сам си произвежда необходимите пептиди и няма нужда да се инжектирате с тях. Така. Но когато се приемат изкуствени пептиди от нерегламентирани сайтове и източници, тогава си има сериозни рискове и аз ще ви запозная с тях в различни видеа. Така, основно пептидите се използват за отслабване и за подмладяване на организма. Така. Някои от пептидите, като Оземпик, Монджаро, мисля, че и Рета са одобрени от FDA. Така. Но те са одобрени за случаи, които са с свръхнаднормени килограми и диабет тип 2. Тогава аз оправдавам тяхната употреба, защото рисковите от самата болест са много повече от рисковите от тези пептиди и е редно лекар да предпише тези пептиди на пациента. Така. Но в повечето случаи, аз ще говоря основно за тези случаи, в повечето случаи корекция на хранене, спорт, повече движение, грижа за себе си, правилна грижа за себе си, тогава няма нужда да се инжектирате, защото първо, че излизат много скъпо, нали, да се употребяват, организма свиква с тях, вие се престрастявате, вашия организъм се престрастява и когато се откажете от тези пептиди, може би поради финансова причина, може да се откажете, да няма как да си купувате всеки месец пептиди, тогава всичките симптоми, които сте имали преди това, се завършват с двойна сила, така имате на предвид. И запомнете, че пептидите са изследователски химикали, нали? И повечето не са одобрени от FDA. Така. И крият много сериозни рискове и аз ще ви запозная в следващите видеа. Така. Ако се чудите как да се храните здравословно, да се грижите за себе си по природосъобразен начин на нисък бюджет, тогава аз ви препоръчвам моите авторски книги. В момента до 24 май предлагам комплект от 3 ми книги. Тази е електронна първата ми книга и 2 на хартия, плюс натурално червило, който съм в момента с него. Червилото съдържа пречистен пчелен восък, кокосово масло, какаово масло и натурален пигмент от мика. Това са 4 съставки. Ето това червило. Този комплект е с 50% отстъпка и струва само 25 евро вместо 50 евро. Може да ми пишете на лично съобщение или на имейл desilifestyle.net@gmail.com.